да пееш. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nadia. Happy birthday to you. Всички? Браво! Браво! Тя Нищо не давай. Продължаваме на български. Духна Рожден, Надя! Честит рожден Ох, не ми това се хваща. Да се познаем кой. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Надя! Айде всеки по-отделно, наблизко и... Айде! Ела да си вземе се от тия вафли, ти нас са хобър. А какво не Ела яде? да се снима, Кари. Ела тук, къде се цепиш с колектива? Да, Къде ти е паузата? Ох. Не Къде знам ти е къде ми е пауза. Няма пауза, всичко е на те. Да, и той ще снима на други клипове. Дара, не заставай като за снимка. Айде, ела тук при мен, защото си моето дете тук от моята група. Не, залепиха ми Ами, да ми шапката. Така. Къде е това? Ох. Сега може да спреш отгоре от средното. Ето е, това се крие, това се крие. Човека без когото не можем. Искаш още? Не го записва, Дани. Безалкохолно искаш още? Чакай, Гари! Опа! Е, стига.